Краси Дачев със своите уникални виждания и за бизнеса, държавата, бъдещето, алтернативи и т.н. Кажи ми, верно, че всичко си, каквото е могло, там, може би 2009 или когато си бил в фалит на практика, си разпродал, заложил... Не всичко. Продавах пристанището на Свилоза. На Дунава? Да. И това бяха парите, с които задвижих пак работа. Аз бях стигнал до там, че нямах 60 000 лева да платя на нотариуса. И никой не ми вярваше. Питай Кичо Домусчиев. Викам, Кичо, той взе да се шегува, да се правим етап, мен му досремя да му кажа. И после като му казаха, така и така, знаеш, как може, вика, ти си ми като брат, няма, защо не ми каза? Викам, аз ти казах, ама ти ми си етап се прави. Да. И сега фабриката прави 120 милиона. Си го купа обратно. Така е живота. Обима липсата на пазарно мислене от страна на държава, тъй като в България горите са 80% държавна собственост. А държавата няма такива папиларни, такива инструменти, с които да пазарни. Тя не усеща пазара. Тя се работи от страна... Тя в момента е най-големия бандит. Тя работи... Искам такава такса за еди, какво си, за разглеждане документи, за не знам... Всичко, каквото си иска, си го прави държавата. Тя е... Играеш съдия такъв... Два отбора играят частните предприемачи и държавните фирми. Държавните фирми играе и съдията, който е държавата. Те са такъв. Играеш треньор и съдия от един отбор. Те нямат инструмент, с който да кажат, бе, тук нещо грешите. Пазара се променя, конюнктурата, идва криза. Ти помниш, като взех да говоря за криза, те викат, не са прави на интерес, най-пак облече жълта фанелка. България е острова на стабилността, острова не знам какво си. Верно ли, че в Македония нещата били 10 пъти по-лесни за... Аз ще ти покажа един имейл, покана от македонското правителство. Не знам, че ще ме питаш този въпрос. Ще го намеря. Дали сега като свършим снимките. Аз те питам, защото ти си говорил по темата. Аз говорих по темата, защото ме застреляха с условия, които ми предлагат да отида да инвестирам в Македония. Просто ще заболи главата. Не говоря за данъци 10 години, не говоря за всичко, какво ще направят. Не мога да... Просто сега не мога да ги извадя едно по едно в главата си, да ги подреда. Ще дам имейла на... Те имат специален министър на инвестициите от неговия кабинет. Ела инвестирай. Да. Няма такива условия в света. Добре, нали Даниела Бобе-Бъбец, ясно изглежда банкерка. Много свясна и много амбиции има и най-хубавото, че не играе в никакъв отбор, защото някои като идват, тя пристига е наистина обективна и се хвърля, но трябва да ти кажа, че и не е мачка, държавната бюрокрация фърля в трета глуха и тя потъва. Искам да ти кажа, че според мен 99% от енергията й потъва да се бори с системата, което е абсурд. Искам да ти кажа, че помня като влязах в Свилоза. Викам сега, фабриката е моя. Правя каквото искам. Взимам волана и взимам наляво или взимам дясно. И самонадеяно тръгвам да правя някакви коренни реформи, завивам надясно. И виждам, че натискам волана, не мърда. Натискам, ще ми скочат жилите, натискам обаче, защото съм гад и аз, нали? Не спирам да натискам. И виждаш, след няколко месеца се появява леко отклонение. Ама ти натискаш волана като луд. И това е в една фабрика, която е частна. Която мога да уволня всички и да я затворя утре и да взема шапката и да си отида. А представи си държавната администрация, където ти си днеска си тук, утрета няма, ти не си го назначава, той е другата партия, ти не мога да му кажеш нищо, коалиция порно, нали? Какво ще направи? Мъртва е. Но такива стари хигиени като мене, деца яли бой от ляво, от дясно, такива като някакво старо улично куче, което знае и сканира веднага откъде ще го целят с камъка, нали? Което е в България, защото ако ти в чужбина, там не се оглеждат кучетата и котките. Само в България са... Кажи ми за какво даде Рушвет 640 000 евро?
Няма ти кажа. Тук наблизо, после ще ти кажа извън кадър. Добре, кажи поне за какво беше. Недвижим имот беше. За да си уредиш някакъв имот? Не. Да го продам. За да го продадеш? Да. Да решиш 640 хиляди евро. Дойде една държавна институция и каза, ще го купим. Купете го. Ама искаме. Стига, бе. Да. Дай отзад. И ти какво да правиш? Не, събираш, изваждаш и ако знака е плюс, даваш. Даваш. И най-страшното е, че тебе те слагат въгъла и нямаш алтернатива. Ти нямаш, че си безалтернативен. Ти си като гол охлюв. Затова ти се изострят и сетивата. Но ставаш чувствителен към най-малкия ветрец. Нали? Так не ga прибираш ръксата. Това е инвестиционния климат, дето някой вика, ма така данъците. Да, 10% данък. Не е всичко данъка. Като се влоши миризмата и всеки спасява. Най-финно, най-чувствителни са парите инвестиционните. Особено отвънка, защото си говори за чужди инвестиции. Парите били като водата, казваш ти, не би имало някаква такава поговорка. Да, парите. Така е. Значи парата е като водата. Каквото ще да правиш, тя отива в океана. Отива при той, който може да управлява парите. Много хора знаят поговорката, че пари при пари отиват, но това е на Буров изречение, което никой не казва втората част от изречението. Пари при пари отиват, но малкото при многото. Нали? Това е казал Буров. Но ние така леко сме го съкратили, така че нас е по... Верно, че си казал нещо от сорта. Окончателно съм изперкал, много ми се работи. Не беше точно така нещо такова по смисъл. Не, аз поначало обичам да работя. И сега, особено като се пенсионирах, вече имам този недостатък, че преди това имах събота и неделя. Имаше почивен ден. А сега като пенсионер вече нямам почивен ден. Ти се базикаш с това пенсиониране. Не бе, аз съм от май месец пенсионерен. От май месец, че се навършиш 63. Той е смисъл. Да, навършил съм. И получавам пенсия. Аз съм една илюстрация на българската пенсионна система. С нов самоление в 2. Вчера станах в 3. Какво ти кажа? Луто мора няма, само се поти. И затова се къпа по-често и това е. Това е модел. Кофти е да нямаш, ама много да имаш и това не е работа. Сашо, това е, може би, последната фаза на перверзията. Мен ми прави удоволствие. Значи, парата толкова не ме интересува. Аз съм в последната фаза на перверзията, много ми се работи. Ето това беше казал. Наистина. Мен ми се дава физическо удоволствие. Аз получавам удоволствие, кеф, в момента, който направи нещо. Ела Свищов, да видиш какво е станала фабриката преди 15 години. Знаеш колко приказки ще твориш литература, ще твориш интернет, ще кажеш фалира, скандали, не знам какво си. Виж какво е било, виж какво е станало. Правиш счетоводството и ще видиш 152 милиона инвестиции, толкова милиона платени заплати, толкова милиона платени данъци, толкова внос, толкова милиарда, защото не сме милиони, милиарди, нали, внесени в държавата, но никой това не го интересува. Всеки го интересува. Той е чорбаджията с Ролс-Ройс, изедника, мошенника. Да, всеки го интересува да вземе дървото и да го изнесе в Турция или в Гърция и да вземе 20 лева. Никой не му идва на акъла, че аз като взема 4 кубика от тая дървесина, умножавам цената по 3. И вместо 300 лева или 200 лева, аз докарвам 1000 лева. Идват от чужбина, идват в България 1000 лева. И храна работници, предприятия, транспортни организации, производители на химикали, производители на машини. Разбираш ли, това никой не го съпикасва, ами гледа Ролс-Ройса. Втора година, трета не съм го изкарал. Ходих на президента Първанов преди 3 години или 4. И за какво ти, как кажи ми си? Кех ме да го купа и купих, бе. Що? Не си го купил ти? Що не си го купа? Платил съм се данъци, купил съм го. Какво искаш? Ти като Евгения Манева ходи на диспути, дойде при мен на интервю с Ролс-Ройс. Аз Майбах, а при мен дойде с Ролс-Ройс Кабрио. Пред нова го паркира. Долу и такова имам, а не съм. Аз хода, като хода насам нататък извън България, тогава го ползвам.
И ти като дамбовица вика, ела ти покажа нещо, но малко ми е неудобно. Отваря един гараж и там с едно ламборджини и две поршета. Махни го сега, човек е изкарал толкова пари. Трябва да ти кажа, че аз пари не харча. Аз като сложа 5 лева в джоба и след една седмица съм с 5 лева в джоба. Аз нямам разходи. Нямам разходи, бе. Аз не пия, не пуша, не хода по кръчми, не хода. Виж, аз нямам разходи. Някъде това избива. Си купиш на някаква ламарина, си купиш голяма работа. Изкарал си ги парите, платил си данъците, докарал си го в България. Увеличил си националното богатство. Какъв проблема? Но като иш в Турция, срещни с някой така сериозен, който иска да вземе на сериозно, като иш с по-сериозна кола, и викат, ага. Той е сериозен, защото ние сме много манички, ние сме пренебрежимо малки на пазара. Така че ние не сме някаква сила световна. Кажи ми, вярно е, че на дъщеря си дал да управлява част от бизнеса? Цялата група технологии на металите, 3-та година управлява тя. Даже не съм стъпвал. Потиш дъщерята от брака ти с Кристина Ангелакова. Откъде път ти оперна певица на времето? Нямам чувство за изкуство, няма нищо също така, че имам отношение към изкуството. Ще му подценяваш сам дете. Те, дето са оперни певци, да не са раснали в Айфеловата кула долу на сянка. И те са от Пазарджик, от Исперих, от не знам къде си. И те са от нашите черги. Какво мислиш? Те и художници не са израснали в Колизеума вътре. Са израснали горе на Баира, на Троян. Същи са като нас. Вярно, че сега пак искаш да ставаш баща? На 63-4 години? Да. Що да... Аз съм спирал да искам да ставам баща. Не пак искаш. Искам. Аз постоянно искам. Да. Петър Манчуков ми вика, стари ако бъдеш баща, като вика на 62, на 67 години, на 64, на 67 години станах 2 пъти баща, уникално е, вика, ставай. Да. И на мен му го каза пешката. Да. Що, какво лошо има, бе? Не, бе. Ама ти гледай какво е... ти разбираш ли, че ние отиваме в небитието, бе? Никой не си прави сметката, че една България и една Гърция е един Истанбул центъра. Виж, ние трябва да правим, трябва да мислим за бъдещето. При положение, че аз нямам никакъв проблем, има какво да прави, има работа за... България има работа за целия китайски народ. Никой не бачка, Санде. Никой не работи. Ти знаеш, аз имам стипендии и нямам на кой да ги дам стипендиите. Няма на кой да дам стипендии за ХТИ. Идват при мен такива, които учат в ХТИ. Идват на стаж. Аз това съм разправил много пъти, защото така ме е шокирало, че не мога да се освобода от него. Идват на стаж и викаме нещо, директора, питат ли нещо, не питат и какво правят? Нищо не питат. Викам, дай по една визитна картичка, може би неудобно, пред всичките искат да ти звънат на тебе. И той така разхвърля визитните картички, учат технология на вискозно производство, технология на целулозно производство. Вискозата няма къде да работи на друго място, освен в Свищов. Тая фабрика, дето я продавах на Миролево по-късно. И викам, пак се заминаха, бяха на стаж, тръгнаха се, викам, имаш днеска въпроси. Имаш, шефе, какъв бе? Питаха къде продават кафе. Това е въпроса. Къде се изроди това поколение? Как се изроди, бе? Не знам, но разбирам, че все по-малко и все по-малко стават хората, които генерират този съвкупен обществен продукт, с който почна в начало, който мъчително е 80 милиона. Милиарда. Сега ще чуем да вкараме и сива икономика, проституция, наркотици, за да се дигнем брутния вътрешен продукт, което е... не е лошо да вкараме. Ако се легализира проституцията, ще дърпнем сериозно. Ама сега, да се легализира проституцията, но да се вкарват парите, които идват от чужбина, които идват за проститутки в България. Те, които са в България, се въртат. Това не е брутен вътрешен продукт. Защото всички те са 3 милиона записани като работещи. От тях като махнеш не производителната сфера, която не генерира пари. Това са цялата държавна, цялата общинска, цялата такава администрация. Махаш полицаи, махаш охранители, които са 100 не знам колко хиляди.
ти разбираш, че остават по-малко от 2 милиона, значително по-малко. Като махнеш обслужването, което взима пари, но то не генерира пари, там не се прави принадена стойност. Изведнъж ще установиш, че в България тези 80 милиарда се правят от 1 милион човека. И те намаляват прогресивно. Затова всеки говори за заетост, ама никой не го обяснява. Защо заетост? Защото трябва всеки да почне да генерира пари. Защото когато 1 милион генерира, а 6 милиона клепат и съответно и 7, няма как да ги догониш. Нали, тая задача е няма решение позитивно. Решението е негативно. Просто ние не работиме. На какъв език да ти го кажа, не знам. Ти не го усещаш по себе си. Така е. А в същото време, когато почнеш активно и агресивно да работиш, почват да наритат от всякъде. Всеки иска да да не се отличаваш. Его и ти сега дойде и почне да пита за Rolls-Royce. Трябва да се отличавам. Трябва да си карам една Opel Astra и... нарочно те базикам и ти добре знаеш. Аз знам, ама това е общото, не аз знам, че ти задаваш въпрос, който го дават всички. Това не е твой въпрос. Това въпрос го задава обществото. Но обществото не задава въпроса, когато вижда, че някой краде от евросредствата. Мълчи си. Гледа, само се отлепи и той. Обществото мълчи, когато вече второ поколение има социално слаб, който стои на издръжка на държавата. И нито го интересува да се образова, нито го интересува да бачка. Нищо. Разбираш ли, там един човек, ако дойде, един такъв лут, ако мене, като сложиш утре министър, който никой няма да стана, нали? Взимам всичките фондове, социалните, и ги давам на предприемачи да ги раздават. Срещу работа. Защото един получава 500 лева, другия получава 300 социално слаб. Като един мой познат от Свищов, викам, какво правиш ти? Вика, едни 2 мотики паза в един склад, в едно училище. 400 лева взимам. Викам, кой ти дава 400 лева за там? Това беше преди 10 на години. Той вика, 200 лева получавам заплата и 200 лева такова безгрижие, 400. Не е мотивиран никой да работи. Затова всички тези безработни, които им се дават пари без да работят, това е най-големия разврат, който се прави в държавата. Когато научиш някой да получава пари без да работи. И после как ще го накараш да почне да работи? По така наречените програми по време на заетост, да. Всякакви такива, които получаваш манги, за да гласуваш, да получаваш, но не и да работиш. Сети се, ако ме дадат на мене някакъв част от тези, дали някой ще му дам една стотинка без да работи. Познай от 3 пъти. Ти разбереш, не е педагогично. Не е педагогично. Ти развращаваш, ти разваляш хората. И ние го правим, това е държавна политика. Не сменяйте канала. След рекламите ще видите Красимир Дачев. Продължение. Адвокат Михаил Екинджиев. Миролюба Бенатова представя Непогребаните. Продължение. Футболния гений Красимир Бълъков. Стажанта на прощаване. Доайена Петко Бочаров. Уважаеми зрители, след секунди продължаваме с черешката на тортата от интервюта ми с Краси Дачев. Ще чуете защо той предлага на търг да бъде предложен на БНР, да фалира НЕК и тъй нататък. Драмата с папарашките снимки обаче на министър Андреева придоби нови измерения. В ляво е снимката, която Ивайло Крачинов каза, че собственоръчно е направил вчера на плажа. Преди малко обаче получихме снимка от пиарката на Таня Андреева, която казва, погледнете снимката и вижте разликата. Тази снимка, която е правена тези дни, вчера или днес, нямам точно представа, на снимката, която според министърката нейните папарашки снимки са от миналата година, а Ивайло Крачинов лъже, че са от вчера. Основната разлика, която аз виждам е, че на снимката, пратена от пиарката, няма завеси, а на плажа пред Баровския хотел в Поморие има завеси, където се излежава, където лежи по бански министърката. Каква е истината? Продължаваме да търсим самата министърка, за да ни каже каква е истината, защото пиарката
звъняла на министърката, тя обаче не вдигала телефона си. Костин Орешарски, ако не гледа, да се обади на своите подчинени, да й нареди да вдигне телефона на пиарката си, защото нормално е да разберем истината. Е ли в най-голямата криза на здравеопазването нашата министърка се припича на Побански в Поморие, или пък Ивайло Крачунов лъже по най-безобразен начин и злепоставя човек от правителството? Всичко това предстои да разберем. Вчера Крачунов беше във Варна на дело с мен. Имам една... Току-що получих СМС. Вчера Крачунов беше във Варна с мен на дело. Ще видя от кого е СМС-ът. Всичко това в следващото ни включване. Спираме до тук. Гледайте така поантата, кулминацията от Краси Дачев. Последно те питам, кажи ми, ако си министър-председател, 3 неща, които ще направиш най-напред. Ще направя търг за АЕЦ Белене, защото имам лицензиран от Европейския съюз, имам поръчано оборудване, всичко е готово, инфраструктурата е изградена, дал съм 1,5 милиарда и обявявам конкурс в Financial Times. Атомна централа с поръчано оборудване за един блок, начална цена 1,5 милиарда лева. Гарантирам ти, че между 3 и 5 поне ще бъдат конкурентите, които ще дойдат да участват. Ще си взема парите и ще почна от тази секунда да получавам пари. Защото държавата ще даде разрешението за строеж. Държавата ще даде Акт 16 да пускане в експлоатация. Държавата ще почне да получава таксите от преноса. Държавата ще вкара хора и ще почне да работят там. Виж както ти сега в Козлодуй, цъфтящ град. Нали? Простичко като фасул. Този, който ще построи атомна централа, той ще трябва да продава тая продукция. Той ще натисне българския пазар, защото трябва да продава. Те ще натисне с по-ефтина... Да, ще смачка всички с ефтина цена на тока. Държавата има интерес от това нещо. Но в същото време, тези, за които говорим, за дупето на Дженифър Лопес, които нямат нужда от нас, те казват, това е адски губещ проект, това е много вредно за държавата, но искаме държава да е 51%. Аз не мога да разбера, може би, защото съм природно прост. Как може в един губещ проект, който манифестираш, че е губещ и е от всякъде губещ, искаш да имаш 51%. Защо искам да участвам в губещ проект? И как мога да намеря аз бонак, някакъв будала, който да инвестира 100% цялата инвестиция и да му дам 49% от акциите? На такива не вярвам да се намерят в света толкова застрелени. И особено това са големи мултинационални фирми, които трябва да фърлят 10 милиарда. Нали? Първото нещо, его оттам ще взема 2 милиарда на секундата. Аз си гарантирам, няма воля, защото всеки иска да топне ръцете в меда. Това е проблема. По твоята логика, по адрес на Белене, тия, които спряха Белене, са завършени кретени. Тя логиката е обективна. Аз ти казвам, кретени са, защото те искат те да я реализират. Както сега Южен поток, същата гиротия за Южен поток. Значи, в бизнеса има нещо много простичко. Правиш сметка за ритърна, колко време може да се плати. И взимаш една банка до тебе. Дали ще финансира банката? Критерия да те финансира банка. Тези междудържавни отношения е, че оплати държавната компания, забрави го. Това не е бизнес. Това е измама. Публична. Аз ти казвам от тук, готов съм на 50% от стойността на договора да построя Южен поток. Казваш, че оттатък Северен поток е 3 пъти по-ефтин, 4 пъти по-ефтин. Аз ти казвам 50 на 100 и ще бъда неизказано щастлив. Ти искаш да кажеш, че в момента 2 милиарда ще изчезнат като рушвети. Сега сте 3,8 или 4 милиарда. Ти за 2 милиарда ще го построиш. Аз казвам, че за 50% от стойността аз ще го построя. Поне съм доказан, че мога да инвестирам и да строя. Аз доколкото знам, 1 милиард евро отиват за рушвети по този проект. Това не го знам. Аз ти казвам, знам, че мога да го построя за 50% и ще спечела колко не съм спечелил целия си живот. Това е първото нещо. Второто нещо е, обявявам НЕК в несъстоятелност. Това е стара
моя идея, което много хора смятат за налудничава, но знаеш, че процедурата по несъстоятелност става по два начина. С фалиране или с преструктуриране. Минаваш вариант преструктуриране. Когато дойде синдика, той има много повече права, отколкото има министър-председателя. Той може да разваля договори с стара дата, които са неизгодни за дружеството. Тогава, как мислиш, дали тези тецове, марици, не знам коя си, няма да преподпишат нови договори? Защото къде ще продават тази енергия? Ами кажи, че не мога да се сета. И нали ще ни осъдят, тогава ще ни скъсат от дела. Как ще осъдите? Нямаш държавна гаранция. Фалирам го НЕК. Ти иска да кажеш, тъй като договор е на НЕК с американските тия, където са на тройни цени тока? На тройния, пък да не ти кажа, там анекс номер 7 дигна с 70% всичко. Някой трябва да вземе да чете тези хартии. Аз ти казвам няколко неща, които ако правителството беше ги свършило, нямаше да ги пускаме да се ходят. Защото това... Нямаше да ги пускаме, защото те ще изчистят авгиевите обори, които са натрупани над 20 години. И що не го направих? Тук по-нататъка по Секвоя нагоре, дъното ще питаш, къде живеят големите началници. Аз съм скромен предприемач. И третото? Съм го измислил още, но ще измисля. Последен въпрос. Кога да чакаме четвъртото ли дете ще се падне? Тя божа работа, знаеш как е. Аз съм готов на подвизи денонощно. Ти си в състояние? Аз съм състоятелен, да. Не състоятелен, а в състояние на подвизи и в тази сфера. Който каквото реши да сложи, какъв подтекст сложи в тая... Защото български език е поне това отношение е богат много. Състоятелен съм да участвам в такива мероприятия. Последно, наистина последно сега се сещам. Верно е, че 2010 или 2011 100 милиона се спечели. Всяка година повече от 100 милиона печела. Но това са приходите, никой не говори за разходите. Аз печела и 150, нали? Те са приходи, разходи, инвестиции, минават много пари покрай мене. Но аз ти казах, пак не ме интересуват парите. Сега съм се прицелял за тая когенерация 50 милиона, за една фабрика да правя след това за 250 още, и за не знам какво си, да непрекъснато не ми стигат. Значи, софтуера на банкера и на предприемача много се различават. Предприемача винаги ходи с скъсани гащи и с заеми, а банкера лежи на зелената възглавница, дебелата. Защото аз сега като взема тези пари, 50 милиона, почна да ги изплащам и като мина 6-7 години, 8-9, ще ги изплата. Ама тогава фабриката ще е рухна, трябва да се правят нови инвестиции, ще даде нови компютри, ще даде ново управление, ще трябва нови турбини, които ще бъдат с повишено КПД, с не знам какво си. А през това време ще те плият черваджията, изедник, мошенника, далвераджията. Да. Така че, за да не говорим тук така в тези луксозни обстановки, тръгни някой ден, фабрика, снимай някаква. И тебе те е страх да ходиш в фабриките, мамо стара. Няма ста нищо. Само ходиш по такива при луксозни млекопитаещи, в луксозни офиси. Има такъв момент. Така че отиди да видиш къде извира киселото мляко. Не ходиш само по такива засукани места, по ирански килими да ходиш. Отидеш там, поговори с хората, виж как имат самочувствие, вече сигурни са за бъдещето. Защото като влезеш някое предприятие, което току-що е приватизирано, тая е трагедия. Няма пари, всичко мръсно, туалетните не ти се влиза, с кокили трябва да влизаш. Индиана Джонс, зимата, ако влезеш па някъде, са като немски военнопленници, особено полярните. Сини шалови, ни овити, сини парцали. Е тъжна история. Сега отидеш да видиш какво е. Съвсем друго киното. Нещо. И това нещо ти първо трябва да стигнеш до нулата от минуса, ще ти влизаш един дълбок минус. Силоза беше 43 милиона долара имаха дългове. И ти влизаш с гол в ръката нож и кое по-напред. И всичко на фона вика, че си мошенник и дълбоджия. Ме интересува какво казват работниците. Аз с тях работя. Моите партньори, които купувам, които продавам, с тези, които работя. Те, които ме виждат отстрани, казват каквото си искат и каквото и. Какво? Да. Така е. Така че животът е несправедлив. Въпросът е да
свикнеш априори, че да го приемеш това нещо като даденост. Друго нататък е лесно. Добре. Сега, ходим четвърти километър. Да. Как? Няма да е завършена... Добре. Краси, аз тук не съм идвал от 37 години. 77 година, като завърших, не съм стъпвал тук. И аз. И тая миризма на канал не съм е чувствал и аз от тогава. И тогава имаше живот тук. Значи тук, само да обясня за публиката, тая половина дясната беше мъжката, лявата, най-добрите спортистки на Академик, на ВИВ. Да, много неприятно беше. Млади и красиви. Да, много неприятно беше, защото тук кипеше от живот. Сега има 200 вътре държавни структури и е умряло, както виждаш, пред разпадане. Поне никакво нещо. Тъжно. Затова всички те вземат да ги приватизират и това са харчени, това са потъват мангизи тук. Това е тъжното. Навсякъде. Където се обърнеш е система за инкасо, система за поглъщане, система за усвояване на средствата. Така се усвояват средствата. Санде, отиди на частно предприятие да видиш така. И ако е така, застрели го той, дето е собственик. Да е нещо приятно. Имаш и приятни неща тук. Как имаш и приятно? Да не ти кажа с кой те запознах тук, с кой се целува на моя прозорец пръв път. Няма да казвам. Няма да казвам, защото са известни хората вече. Много известни станаха всички тук. Да. Той е кръжец нашия, станаха все такива важни. Все такива. Да, може да направим международен скандал даже. Наистина. Ще направим някой дипломатически скандал международен, по-добре да ни казваме. Тъжно ме. Много ме е гадно така. Тук виж сега, колите луксозни, дето говорих вчера за това, че ние правим една структура, където това, примерно, нашия блок, ние с тебе ходим на работа и казваме, ето 3 човека, така наречените политици, моля ви се, организирайте чистенето, миенето, подреждането тук на това, ние ви плащаме. И после се връщаме и след една година казваме, какво направихте ви за мандата, ето дадох една година? Толкова събране направихме, толкова решение. Ние ви питаме какво сте свършили, защо всичко е затревяло, защо всичко е буренясало. Взели сме толкова решения, назначили сме еди кой си. Ние сме ви дали на вас отговорността. Дали сме ви парите. Плащаме ви. Да свършите тая работа. Защото ние ходим да изкарваме пари да ви плащаме на вас. Тъй като нямаме време. Аз трябва да бачкам, ти трябва да бачкаш. А на вас това ви е работа, за да организирате управлението на нашия блок. Те ти казват как те не могат да се разберат помежду си, как не знам какво си. И изведнъж ние ставаме излишни. Но в същото време там чешмата не спира. Чешмата се тече, те си правят нещата техните, нищо няма свършено. Или свършено 50% или по-малко от 50%. Тук беше мизерия. Това е държавното. Това е колективната отговорност. Няма колективна отговорност, не съществува в света. Отговорността може да бъде само персонална. И те правят така, затова правят комисии. Ще кажеш, кой е отговорен? Комисията взе решение. И няма отговорен. Автоматично. Нито мога да го съдиш, нито мога да правиш. На времето, като бяхме бедни, нямаше пари. Какво щастлив беше? Какво си ти спомня? Аз винаги съм. Как бях неизказано щастлив? Ти знаеш какви проблеми имаме вечерта? Кой, къде, какво да направи? Ти кипиш от тестостерон, излиза от ушите като на локомотива през свирката, нали? Така беше. Какво взимат пари? Времето ти взимат, бе. Времето. Нали знаеш, парите, всеки е толкова богат, колкото пари харча със себе си. Гледай, какво да похарча за себе си? За 5 лева една риска, за 10 лева една панталонки. Не е баш така. Сигурно по една-две нули, ама... Не бе, аз не страдам от марки, не страдам от такива... Имаме хубави неща, разбира се, като видиш нещо хубаво си го купуваш. И не го мисля. Аз не мисля за цената. Вече мога да не мисля за цената. Напомняш така един приятел, той ще разбере за кой става въпрос. Той си научил шофьора, ще внимаваш като возиш някой, като идваш при някаква прата, гледаш какъв часовник има, гледаш каква вратовръзка, гледаш му това, обувчиците, нали? И да имаш едно на уми. Научил го, такива часовници, еди какво си. Той дошъл, пратил го нещо да ме носи. И он се върна и каза, аз бях при този дач, но той с един пластмасов часовник. Бях купил един, защото бяло
бял такъв севербат с черни такова и се вижда добре, защото не виждам без очилата, нали? Той викаме, той Дачев, остави го, той може да се позволи да ходи какъвто иска. Нали? Дето казва Коко Шанел, има хора с пари, има и богат. Така че това не трябва да го мислиш сега. За какво ти е часовник? Те, които живееш щастливо, няма часовници. Накрая те го питам, за какво пак, защото ти явно избираш някакви комплекси, ще летиш в космоса. Да. Кажи му там с Мадона, Чападжиев, с списъка, ама ти си преди тях ли? Какво Аз е? съм преди тях. Аз съм от 2006 година съм записал още. Колко? Най-напред. $200 000 ли? Колко е? 200 е началната цена. $200,000, да. Ходил ли си на обучение? Значи, аз съм ходил, взели съм всичко, размери за скафандър, за едно друго, всичко е готово, но закъсаха от това. От кризата ги фана много яко и тях. Казвал те. Защо? А за разлика от други такива, които правят театър, аз съм бил 15 години в космическите изследвания на България. Аз съм стигнал до Космическо право си там нещо. Не, космическо право бях стигнал шеф на национална космическа програма. По наше време взимаха само летци и само хора до 1,83. Нали? Аз съм продълговат и не ставам за там. Нали? И тъй като познавам материята, и аз като всеки нормален човек съм имал такова желание, когато мога да си го позволя, какъв е проблема? Имам пари, платил съм, ще си лета. Ти искаш да спреш полета на човечеството. Аз като един представител на човечеството искаш да ме ограничиш, така ли? Не се опитвай, няма да успееш. Накрая ти дара един шемар, но накрая да ти покажа безуспешния опит. Лети! Приятен полет. Жив и здрав, Санди, и ти. Си да си жив и здрав. Да, Василини, 40 години, 40 години. Кога си мисля, че така аз... Едно време, като ми кажа някой 60 годишни, кажа, бе, това е перла 6, бе, това е гробищата. Нали? Бе, какви 60-то? За 40-50 годишни сме ги мислили за перла 6. Ами как? Ама аз една моя колежка ходи с някакъв 40 годишен. Викам, ти как може да стоя дъртак, ме? Ти луда ли си? Колежка в университета беше. Аз викам, аз просто не мога да си го представя. Тя е луда. А сега, не си викаш, какви са такива пенсионери на 25 години. Просто духа такъв, като човек, не така, като си такъв като ти е дух. Така ще се умреш. Ще има някои мухлевци. Мухлевци са. Какво да правим? Не сменяйте канала. След рекламите ще видите. Адвокат Михаил Екимджиев. Миролюба Бенатова представя Непогребаните. Продължение. Футболния гений Красимир Бълъков. Стажанта на прощаване. Доайена